Еба! Откачи се, докато пусна камерата. Спрях да дърпам и той се откачи. Значи Ванка горе на плиткото го търсих. Оле, знаеш колко съм глупав. Не съм махнал маркучите на куките. Би му майката. Беше много сериозна риба, човек. Сега ще я набараме пак. Не, с джик. Розов джик. Джик чили, бе? Да. Ти смятай как съм го закачил без да се фане куката с маркучи на върховите. Веленски, так му се зарадвах, че му затворим устата на нашия... Човек, рибата беше много сериозна. Защо с славката е, Зой? Да, с славката смятай. Ето сега ги почваме. Как може толкова да съм смотан? Горе на високото ли е пал? А? На дъното или горе? Не, горе. Аз сигурно щях да я докарам, ама аз спрях да дърпам, да пусна камерата. И то съответно куката, като е с швалка, и тя се откачи.